Точно 20 минути остава до 8 сутринта. Ако си мислите, че в българското образование вече сте видели всичко, уверяваме ви, че това, което ще видите в следващите минути, поне до сега не сме го виждали. Осмокласничка от Велико Търново се сби с учител, а на следващия ден вкара и нож в училище. Инцидентът се разиграва в гимназията Георги Сава Раковски в Старата столица. Случаят е отразен в детската педагогическа стая и в Агенцията за закрила на детето. Регионалният инспекторат по образованието е разпоредил проверка с 14-годишното момиче и родителите й работи психолог. Цялата картина за скандалния случай на агресия на живо от Велико Търново. Мартин Георгиев е там. Мартине, добро утро. Добро утро от Средно общообразователно училище Георги Сава Раковски във Велико Търново. Да, тук се е разиграла тази история при 2 седмици. Важно уточнение, което всички ни молят да дадем, е, че момичето не е вадила нож в училище, просто е намерен в чантата й ден след като се скарва с преподавател, който вече не е тук, бил е по заместване. Предлагам първо обаче да видите цялата история, която събрахме в следващия видеоматериал. Разказ от първо лице на 14-годишната Наталия, на нейните родители и съученици. Това е осмокласничката Наталия. Тъй като е малолетна, не можем да покажем лицето й. Преди повече от седмица срещу нея е подаден сигнал от учител по български език и литература, озовал се във Великотърновската гимназия Георги Сава Раковски по заместване. Жалбата в полицията е за притежание на хладно оръжие и опит за саморазправа с педагога. Детската педагогическа стая се заема да разследва побоя над преподавателя. Разпитани са всички свидетели на скандала между 14-годишната Наталия и учителя. Ние бяхме готови сега пред учителя. Тя гласна всички опити. Ние даже писахме за детска педагогическа. Аз те писахме за живота. Добре, защо да помня? Ти си ровиш в телефона. Тя го ровеше с телефона, целеше с хартийки. Човека стана и каза, излезе, че сами и хайде при директора. И тя вече там каза, не мога да докосва и почнаха за... Сблъска си му разбина стъпалата. Ето и те надолу разби устата и го рипаш. Тя не идва на училище. Днеска дойде за 2 часа. Тя идва всеки ден, но за 1-2 часа. Почти всеки ден идва на пушена. Да. Пострадалият учител по български език вече не е в училището, тъй като титулярът се е върнал на работа. Директорът е в отпуск, а всички останали педагози отказват да говорят за инцидента с Наталия. Самата тя обаче е словоохотлива. Приема поканата на свой съученик да разкаже своята история. За това дали взема наркотици и как се е сбила с преподавателя. Удай го бидите, исках, защото се сдърпахме. Сдърпахте се с учителя, така ли? Да. Какво се сдърпахте? Защото ми написа двойка, без да ме изпита. Опитах го, не ми отговори. Опитах го още няколко пъти. Ядосах, за да започнах да крещя. Той започна да крещи. Блъсна аз го блъснах. Тръгнахме към директора. Той ми хвана ръката, сиска ма. И те дойде тук, те до коридора. Аз му виках да ме пусне, защото му болеше ръката. Накрая го ритнах тук в крака. Той се навиди, изплъзнах се ръката от него и при изплъзгането без да иска го удари в зъбите, с което му ги разкървих. Не беше много нарочно, ама и не съжалявам. Не съжаляваш? Да, защото това ми е от него, тази раничка, аз я разчоплих. Също ми е от него. И в детска педагогическа стая ходи ли? Ходих. Мама и тати какво казаха по случая? Ами... Смяраха ли ти се? Не, защото той си беше сам виновен. Знаеш какво казаха тук, че употребяваш наркотици, вярно ли? Не. Пушила ли си някога? Да, хайде. Изчакайте. Съжалявам, тя е пълнолетна, няма право да ви дава интервю и няма право да значи. Абсолютно няма по никакъв начин. Тя трябва с родител да е интервю. Много ви моля, с господин директора ще говорите, когато е тук утре. Опитът на учителския състав да замете случая среща отпор от Наталия. Тя упорито преследва екипа ни и държи да говори. Искаме среща с родителите й. Семейството живее в великотърновското село Леденик. Не се представят, но започват да спорят. Първо за размера на ножа, който дъщеря им е носила, и после за вината, която по думите им е на преподавателя. Готова за открито интервю, майката на Наталия неочаквано получи обаждане. Твърди, че е от агенцията за закрила на детето и си забранили да говори. Учителите от гимназията също се е предупредили да мълчи. Късно е. Тоест за вас няма проблем, случай е приключен, така ли? За мен случая се надявам да е приключен.
И Наталия не е виновна. Наталия е виновна, че е занесла нож. Виновна е. Нощ, да. Но не е виновна, че го е ударила учителя. Не съм казала, че не е виновна. Обаче тя не го ударила. Не го е ударила. Тя, учителя я държи така за ръката. Така. Е така. Тя си отскубва ръката и иска да го блъсне така. Обаче го... Удря. Тя го бутва, е така. И той явно се прихапва. Тя не го удряла. Не го иритала. Добре, поне майка на вашата дъщеря, която е занесла нож и е ударила учител. Това са факти. Занесла е нощче. Нощче. И не го е вадила. Нощче. Не, добре, нощче. И не го е вадила. Не го е вадила. Не го е вадила. Всичките учители ще ви кажат, че не го е. Трябва ли да ходят въоръжени на училище, според вас, децата? С хладно оръжие? Не трябва. Не трябва и да колят 16 годишно дете в парка. Тоест, тя го е взела от страх, защото се... Да, прибира се. Късно... Тя го е взела, не знам, тя никога не го е вадила. Каза, че за пикник е било. А може и за пикник. Може и за пикник. И последно, това, че е пушила леки наркотици. Наблюдавате ли го? Възможно ли е според вас? Не. Добре. За всички замесени в скандала случаят е приключен и нищо, кой знае какво не е станало. Никой обаче не дава категоричен отговор дали поведението на Наталия е рецидив, т.е. посягала ли е и преди на преподаватели и употребява ли упойващи вещества. Липсващото звено в този репортаж, мнението на директора Петър Иванов, той е при нас, тъй като вчера отсъстваше по семейни и лични причини. Господин Иванов, важните въпроси. Рецидив ли е поведението на Наталия и това, което видяхме, често срещано ли е в нейното поведение? Не бих казал, че е рецидив. Децата на тази възраст обикновено реагират спонтанно, после приемат нещата реално, оценяват по-буйни са, по-избухливи са, но не е рецидив. Това, което казахме в този репортаж, липсваше също и мнението на този преподавател, но той е по заместване, трудно откриваем, от инспектората дори не можем. Какво ви разказа той за този случай? Неговата гледна точка. Не мога да предам неговата гледна точка. Той каза просто, че са имали спречкване за оценка. И оттам нататък е възникнал спора. Разкървавен ли беше наистина, както те твърдят? Аз не го видях. Не видях да е разкървавен. Поведението на Наталия с нещо показва ли, че тя може би употребява някакви леки наркотици, както твърдяха нейните съученици, че са намирали в чантата и цигари? Не мога да кажа такова нещо. Според мен не. Да чуем какво казва регионалния инспекторат на образованието в лицето началник Розалия Аличева. Мерките, които трябва да се вземат, доколкото съм запозната от колегата, са се насочили мерки за индивидуална работа с психолог, който да консултира детето. От една страна, че тези нарушения, които тя е допуснала със своето поведение, не бива да се повтарят. От друга страна, за притесненията, които имат по отношение на употребата на различни вещества. Нямам представа за какво точно се съмняват колегите от училище, но това са неща, за които трябва да се работи системно и последователно. Според вас, гледайки отстрани така, как ви се вижда агресията в училище, подобни поведенчески реакции на ученици, вкарване на хладно оръжие, посягане на учител? Това е нещо, което ни е било чуждо в миналото. Зачестяват ли? Според мен аз като се върна назад в моя съзнателен живот и като учител и като ученик, смятам, че и в двата случая имам някакви подобни спомени единични. По отношение на това, като работещ в регионалния инспекторат, не мисля, че зачестяват. Има единични случаи, рецидив няма. Смятам, че се появяват в различни поводи, конкретни и зависещи от много сложната обстановка, но не мога да кажа, че са система и че се увеличават, за разлика от проявите на агресия, най-вече вербалната, най-вече от начина на комуникация и поведение между ученици, поведението между или отношенията учител-ученик. Там се проявяват повече такива прояви, според мен, но в никакъв случай не се прекрачва границата до такава степен, каквато имаме тук.
Завършваме темата с директора на СОЛ Георги Савраковски, Петър Иванов. Господин Иванов, чухме инспектората, чухме версиите на почти всички страни, но това, което остава неясно, какво се случва в българското училище? Българското училище трябва да върви напред. Във вашето специално. Тези случаи трябва да ни шлифоват и да ни усъвършенстват, да приемаме новостите. С учителя? Учителите вкъщи, предполагам. Той е бил по заместване. Какво ще направите с поведението на Наталия? Ще има ли, не знам, едно време ни намаляха с 1-2 единици поведение, разглеждане, мъмрене, знам ли какво? В момента по правилник трябва да направи. Ние сме предприели необходимите действия, които трябва да предприемем като институция. Осведомени са всички, които имат компетенция по въпроса и могат да вземат решение. Чакаме резултата да вземем решение. Чухте ли съучениците? Какво е отношението? И ще те помоля, Наталия, понеже си тук, нямаме право да снимаме, да се обърнеш с гръб. Наталия дойде, това исках да уточним. Какво е отношението на съучениците към Наталия? Мисля, че е нормално. Поне не съм наблюдавал някакви спречквания или нещо, неразбирателство към момента. Стой само с гръб, Наталия. Какво искаш? Наркотици употребявам, бе. Защото аз не съм употребявал наркотици и няма да употребя такова нещо. Какво бълнувачи тук? За тези глупост, дед говори, че ви осега живота, бе. Какво ще направите? Ще вас съсипя те с наркотици, аз не употребявам такова нещо. Кой е казал, че употребявате наркотици? Вашите съученици. Къде и тем подобни, говорете на български. Говоря. Успокой се и не избухвай така. Видяхте ли поведението? Коментар? Не било рецидив поведението. Не е рецидив. Ако ви обвинят вас, че вземате наркотици, как ще реагирате? Никой не е обвинял. Явно някой е подсказал, някой е подхвърлил нещо. Някой нещо е... Съучениците и го казаха. Те казаха, намирали сме цигари. Аз показах мнението на учениците. Никой не казва. Запитал съм майка и запитвам вас, питах и нея. Тя каза, не съм във видеото. Нямам. Виждате ли какво направи едно момиче на 8 клас, от 8 клас? Според мен се чувства обидена. Ще ни усере живота. Чухте ли я? Мисля, че се чувства обидена. Засегната. Тя се чувства обидена, че е разкървавила устата на един учител и е вкарала нож в училище. Това не мога да кажа. Добре, господин Иванов, аз не ви упреквам, не искам да звучи така едва ли не. Съдим, видяхте ли какво направи тя? Слезе да се разправя. Тя така се разправя с преподавателя си. Детето не може да го снимате без да е родителя до него. Това ви е известно. И мнение е хубаво да даде, когато родител има до него. Тя сама дойде, тя сама поиска. Гледала е горе предаването, чули, не дочули. Както и да е. Добре. Колеги, ако искате да приключим темата, ако имате някакви уточняващи въпроси към господин Иванов, просто нямам думи. Знаете ли, аз съм педагог по образование. Имал съм държавна практика, но както и да е. И аз съм педагог по образование, Мартина, и се радвам, че не ми се е случило в моята държавна практика да видя подобен случай. Благодарим ти, че представи всички гледни точки към темата, както и младото момиче, което дойде и получи думата и тази сутрин. 14-годишното момиче, което реагира изключително остро, да не кажем агресивно, на това, което видя в ефира на TV7. И се сетих за агресията в езика на политиците. Малко по-рано тази сутрин от прегледа на Печат. Благодарим на Мартин Георгиев и оператора Пламен Иванов.